Въпреки, че заболеваемостта е спаднала под 600 на 100 000 души, според здравния министър е рано да се говори за разхлабване на мерките след 21-ви. Кога ще има яснота? След малко. Вижте и другите водещи теми в посвета и у нас. След кражбата на ток от ЧЕС, с който е захранвана ферма за криптовалута, как е работила престъпната схема и имало ли е връзка между собствениците на имота и наемодателите? Напълно възможно това да се касае за евентуално фиктивно преотдаване под наем, за да може да се сътрудни действието на разследването. Какво обясниха собствениците на имота за БНТ? Вероятно е дистанционното обучение да продължи и след нова година. Но има вероятност и първи учебен срок да приключи в такава среда. Ще можем ли да работим, живеем и учим в Великобритания след 1 януари? Брекзит със или без сделка? Вие сте с централните новини на БНТ. Аз съм Марина Матева. Добър вечер. Здравейте, в понеделник на 14 декември. Аз съм Даниил Михайлов. Все още няма задържани за най-голямата кражба на ток в системата на ЧЕС. Технически експертизи ще установяват от кога е действала фермата за криптовалута в стопански двор в село Хераково. Специално за БНТ от фирмата собственик на имота разкриха, че той е бил отдаден под наем едва от няколко месеца. Още по темата от Тихомир Игнатов. Криминалният сюжет представя съвременен вариант на филмовото клише «Треска за злато». Няколко изоставени постройки в бивше ТКЗС се превръщат в източник на виртуално богатство. Откраднато е огромно количество ток, с което са захранвани над 500 устройства за копаене на валута. Ето така изглежда една от тези машини, които могат да се използват и в домашни условия. Печалбата зависи от броя на така наречените копачи и тяхната мощност. Как е работила престъпната схема, вижте в следващия репортаж. Фермата за криптовалута е разкрита от аналитичен екип на ЧЕС. При проверка в района на Софийското село, уредите отчели рекордно потребление на ток 1,7 мегавата. Казано на български, на час потреблението на този обект, който е зад нас, е било колкото 4-5 домакинства плащат месечно. Към настоящия момент ЧЕС се плаща сметката. От фирмата собственик на имота заявиха за посвета и у нас, че той е даден под наем напълно законно с договор, а партидата за електричество е на фирмата наемател. Сделката е сключена чрез посредничеството на известна компания за имоти. Изобщо не ги познаваме. Дойде една фирма при нас, каза ни, че ще развиват друга дейност и просто ние си го дадохме под наем по напълно законен начин. В полицията съм предала всичките доказателства, договор за наем, прехвърлената партида и нямаме абсолютно нищо общо с случая. Наемодателите са ползвали помещенията от няколко месеца и са плащали редовно наема. Казаха някаква добавка, че си правят за горива, което абсолютно нищо нередно, незаконно. Аз съм ги виждала веднъж, не съм в България изобщо, при предаване на имота. Оказва се, че халетата в бившето ТКЗС са били закачени директно към електрически стълб в двора. Хора около фермата за криптовалута нямало, разказват местните. Вероятно нещата са в потайна доба. Нищо специално не сме виждали, макар че аз имам в съседство там имоти. Някои работят интензивно, но някой като тази, нали, част не е работила, защото собственик беше някакъв арабин с парфюмери, се занимаваше момчето, но впоследствие изчезна. Обиските са направени в събота вечер, след като сигналът за кражбата на ток е подаден в МВР. Екипите на полицията и ЧЕС не намират хора в халето. Мястото се охранява от няколко кучета. В района са поставени и камери за видеонаблюдение. В помещенията са изнети адски много техника. Първо имаме техника, свързана с преноса на електричеството и преобразуването му в такова, каквото може да бъде заползвано. Имаме множество техника, свързана с придобиването на и копанието на криптовалута, така наречените копачки.
Открити са малко над 500 устройства за копаене на криптовалута. От прокуратурата заявиха, че до момента няма задържани. В момента се проверява и това дали има връзка между собствениците и наемателите на имота. Тъй като е напълно възможно това да се касае за евентуално фиктивно преотдаване под наем, за да може да се затрудни действието на разследването. Този етап нямаме основание да преценим дали действително се касае за организирана престъпна група или не. Кръците стават все по-изобретателни, ако мога да кажа така, все по-нахочиви. Подобен случай беше тази година, август месец, на територията на област Кюстендил, обувния завод. Криптовалутата е дигитална валута, която е обезпечена с криптография, което прави почти невъзможно фалшифицирането й. Добивът на подобен тип валута изисква мощни компютри. Цените на дигиталните валути са високи, а една от най-популярните е биткоин. Предстоят прокуратурата да установят къде се записват кадрите от охранителните камери пред халетата. Именно те могат да се окажат ключови за разплитането на криминалния сюжет. Тихомир Игнатов за разкритата ферма за криптовалута. И за епидемичната обстановка сега, всеки трети от медиците, работещи на първа линия срещу COVID-19, е заявил желание да се вакцинира. Това са 37 000 лекари, зъболекари, фармацевти и професионалисти по здравни грижи. От следващата седмица, вероятно и антигенните тестове ще бъдат приравнени с PCR-ите, като положителните резултати вече ще се отчитат в регистрите. Над 1 милион антигенни теста ще тръгнат към районните здравни инспекции в цялата страна още преди края на тази седмица, а след това ще бъдат разпределени към лечебните заведения. Новината, че антигенните тестове ще бъдат приравнени с PCR-ите, обяви здравния министър, според професор Ангелов, е рано да се говори за разхлабване на мерките. По темата Цанка Николова сега. От думите на здравния министър стана ясно, че е рано да се говори за разхлабване на мерките след 21 декември, а тази седмица ще бъде решаваща. След 21 декември се очаква да бъдат приравнени и антигенните тестове на PCR-тестовете. Статистиката обаче няма да може да се променя с задна дата, категоричен беше здравният министър. Такава ще може да се води само след промяна в заповедта с характеристиките. При наличие на клинична картина и позитивен антигенен тест, хората вече ще влизат в статистиката като заразени с коронавирус. Днес стана ясно още, че има достатъчно лични предпазни средства за всички медици. Вижте още. Хората с наличие на клинична картина и позитивен антигенен тест вече също ще влизат в статистиката. Пациентите, които имат положителен антигенен тест и клинична картина, ще попадат в хипотезата на позитивен пациент с COVID доказан. Съответно, той трябва да бъде в изолация 14 дни и съответно неговите контактни от първи ред да бъдат в карантина, която е 10 дневна, както е с PCR-тестове. 1 милион и 200 хиляди антигенни тестове ще тръгнат към резиитата в страната до края на тази седмица, а след това ще бъдат разпределени към лечебните заведения. Въпреки че PCR-тестовете са по-точният начин за доказване на наличие на вируса, все повече антигенни тестове се оказват достоверни над 90%. Знаете, бързите тестове дават резултат за минути, позволяват да се изследват много повече хора и по-бързо да се събере информация за епидемиологичната обстановка у нас. Бързите антигенни тестове ще бъдат и по-изгодни финансово за хората. Интерес към антигенните тестове от страна на пациентите несъмнено има, категоричен управителят на Пловдивската болница Света Каридат Христо Христев. Той определя решението като много правилно. Определено ще се улесни работата, защото антигените са изключително бързи и вече доказано надежни тестове. Ще има повече хора, които ще желаят да се тестват и ще предпочитат определено антигенния пред PCR, защото е доста по-евтин от PCR теста. Тази болница до сега на ден средно около 25 души си правят антигенни тестове. Очакват обаче интересът да се засилва все повече. Хората искат да знаят бързо и веднага дали са болни, особено с тази истерия, която е около COVID, дали са болни или не. Колкото до мерките у нас, Ангелов е категоричен, че те трябва да останат такива, каквито са към момента. Нощните заведения трябва да продължат да бъдат затворени. По отношение на училищата и по отношение на детските градини. На 21-ви е според мен рано да бъдат отворени, тъй като предстоят коледни празници, новогодишни празници, те могат да бъдат отворени след нова година.
Предстои да бъде взето решение за ресторантите и за големите търговски обекти. Аз настоявам всичко да бъде максимално сигурно за българските граждани, защото ако продължаваме да плащаме цената от 150 загубили живота си българи, това не е добре. Министър Ангелов изрази надежда да е първият, който ще се вакцинира. Ангелов заяви, че заболеваемостта у нас е паднала под 600 на 100 хиляди. А това, по думите му, е глътка надежда. И още по темата с ваксините, 33% от работещите на първа линия са заявили желание да се имунизират срещу COVID-19. Това стана ясно след среща на шефовете на 6-те здравни инспекции при здравния министър. Желание да се имунизират срещу коронавирус са заявили около 37 000 лекари, заболекари, фармацевти и професионалисти по здравни грижи. 33% много или малко са според вас? Ами, мен ми се струва, че са достатъчно и са много, предвид на това, че ще бъдат повече. Паздеров не уточни каква част от желащите да се имунизират са лекари. Не стана ясно и колко от заболекарите и здравните специалисти искат да се вакцинират. Анкета на Фармацевтичния съюз показва, желащите да си поставят ваксина са 10%. Нашите колеги бяха така, често се срещат с болни, голяма част от тях вероятно са го изкарали. Елена Бобева е сред фармацевтите преболедували COVID-19. Въпреки, че е с автоимунно заболяване, не е имало осложнения. В никакъв случай не съм противник на вакцинациите, просто не знам дали спрямо мене и моето заболяване е редно да се вакцинирам. И трябва да го изкоментирам с лекуващия си лекар. В една от аптечните вериги от около 60 фармацевти желание да се вакцинират са заявили само двама. Това са хора, които се занимават с лекарства, изчакват да се получи по-задълбочена информация за ваксината. Вероятно числата ще станат повече след нова година, когато ще излезе официалното решение за одобряване на ваксината. Становище на Европейската агенция по лекарствата за ваксината на Pfizer и BioNTech се очаква на 29 декември. След това националните агенции ще имат 2 дни, в които да одобрят кратката характеристика и листовката за пациента. И след това, в рамките на 1 или 2 дни, се очаква Европейската комисия да издаде разрешение за употреба. Едва тогава ще започнат доставки на ваксината. Вече е готова и така наречената пътна карта на имунизационния процес. Която включва в себе си логистика, организация на кабинетите, които ще бъдат обособени по всички места, лечебни заведения, резии. В страната ще има 47 мобилни екипа. Първоначално те ще имунизират фармацевти и медици, които не работят в болници и поликлиники. Всичко най-важно по темата за ваксините можете да откриете на нашия сайт bnt-news.bg. Там ще може да питате за всичко, което ви интересува по темата за предстоящото вакциниране срещу COVID-19. Водещи специалисти в областта ще обобщават отговорите по всички въпроси. И към картината на заразата днес 30,4 на 100 са положителните тестове през последното денонощие. Обичайно в понеделник новозразените са малко си направените тестове. 497 души са положителни при направени 1634 PCR теста. 1963 са оздравелите за 24 часа. А все повече са местата в България, в които може да се дарява кръвна плазма. Още един град се присъедини днес. Да, това е Благоевград. В отделението по трансфузионна хематология към болницата в града от днес вече се дарява кръв за осигуряване на кръвна плазма. Това стана възможно след инициатива на бивши възпитаници на математическата и езиковата гимназии. Още от Станислава Николова. Много от хората от Югозападна България, преболедували COVID-19, нямаха възможност да дарят кръв за така необходимата плазма за лечението на вируса, тъй като им се налагаше да пътуват до столицата, а от това отнема много време, а и е голям разход. От днес отделението по трансфузионна хематология към многопрофилната болница в Благоевград вече ще извършва тази процедура. По темата работихме заедно с Надежда Цинцерска. Повече вижте в репортажа. Дарената кръв от хора, преболедували COVID-19, ще се транспортира до столицата, където ще се преработва и ще се извлича кръвната плазма. Хората трябва да заявят кога искат да дарят кръв. Това ще става в дните понеделник и четвъртък. Медиците, които ще взимат кръв за плазма, вече преминаха специално обучение. Ние обслужваме цялата област. Даже и за София, ако болният лежи в София, и за там също важи.
Плевен, Враца, Михайловград, Видин, всички, които са към Националния център по трансфузионна хематология. Добрин е един от доброволците, решили да дарят кръв още в първия ден от отварянето. Аз бях решил дори да няма нужда да даря за нуждаещи се, защото нали, нищо не ни коства, пък можем да буквално да спасим човешки живот. И чрез ефира на вашата телевизия бих призовал всеки, който има възможността да дари, тъй като не само, че може да спасим човешки живот, а е полезно и за нашия организъм. Пациентите с нулева кръвна група могат да получават плазма и от хора с А, Б и АБ кръвни групи. Но пациентите с кръвна група АБ могат да получат кръвна плазма само от същата кръвна група. Обясни в предаването, денят започва хематологът доктор Чавдар Ботев. Тези пациенти, които са тази група, просто нещата са драматични, защото непрекъснато ставам свидетел как за тях не може да се намери такава реконвалесцентна плазма. Тя е рядка и съответно трябва да се образува някакво сдружение, тези хора, които са от тази група, да са солидарни един към друг и при тях 100% трябва да се взима само чрез плазмафереза. В момента дарителите са повече от възможността за даряване, каза още доктор Ботев. Към момента все още търсенето е по-голямо от предлагането и това се мъчи да се компенсира чрез даряване на кръв обикновена, която се разделя на еритроцити и на обикновена плазма. Вирусолозите в България трябва да се включат по-активно на първа линия, призова доктор Ботев, защото по думите му те имат сериозно място в клиниката. За съжаление, коронавирусът промени традиционно позитивните нагласи на българите в края на годината. Проучване на Тренд по поръчка на 24 часа показва, че 46% от българите са били щастливи през отминаващата година, а 43% не. През 2019 година щастливи са били 63%. И още 80% от анкетираните казват, че 2020 е била лоша за България. Обратното мислят едва 10%. Въпреки откриването на ваксина срещу COVID-19, българите остават песимисти за 2021. 44% очакват годината да е по-лоша за страната ни, а близо една трета смятат, че ще е по-добра. Заради мерките срещу коронавируса се увеличи делът на хората, които са прекарали повече време със семейството си. Получването на Тренд е направено в периода 26 ноември – 3 декември сред 1009 пълнолетни българи чрез ефективни интервюта. Последствията от корона кризата. Драстично увеличаване на безработните във Варна, сочат данните за септември и октомври. Хората останали без работа са 7500. Докато в същия период на миналата година регистрираните в бюрото по труда са били с 3000 по-малко. Ясно е на какво се дължи този ръст. Заради пандемията много сезонни работници бяха освободени по-рано. Актуалната картина ще разберем сега от Нора Бочева от Варна. Добър вечер. Добър вечер. Заетите в туристическия бранш у нас тази година бяха освободени по-рано от работа заради пандемията. Това е и причината да бъде засегнат не само сектора туризъм, но и други сектори на икономиката. Растът на безработицата във Варна не е типичен за този период на годината, отчитат от Агенцията по заетостта. Данните са притеснителни. С 3000 повече безработни само за 2 месеца в сравнение с миналата година. С редица мерки държавата подкрепя и работниците, и бизнеса, но последиците от пандемията вече придобиват заплашителни размери. Повече по темата вижте в следващия репортаж. Владимир Иванов доскоро е работил във фирма за озеленяване. Надява се в началото на следващата година ситуацията в страната да се нормализира и да се върне отново на работа. Свърши сезона, свърши и работата. За това. Най-често в бюрото по труда във Варна се регистрират хора, които са работили в сферата на хотелиерството, ресторантьорството, търговията и услугите. Те са сред най-засегнатите от кризата с коронавируса сектори в икономиката. Влияние върху динамиката на пазара на труда оказа освобождаването на лица, заети в сезонните дейности, предимно в сферата на туризма. Слабият сезон по Северното Черноморие наложи заетите в туризма да бъдат освободени по-рано
от обикновеното. Близо 200 работодатели от Варненска област са кандидатствали по новата мярка в подкрепа на затворените бизнеси. Очаква се компенсации от държавата по 24 лева на ден да получат близо 1000 работници, които излизат в неплатен отпуск. Специално за Варна 16 000 работни места са запазени по програмите, около 17 милиона лева са инвестирани. За да се избегне чакането на опашка и струпването на много хора на едно място, безработните и работодателите могат да подават своите документи по електронен път. А на среща с бизнеса в Търговище, премиерът Бойко Борисов заяви, че много европейски компании са преосмислили факта, че сами трябва да произвеждат апаратурата за борба с коронавируса. Там той и посланикът на Швейцария у нас, Мюриел Берсе Коен, посетиха завод с над 100 служители, в който се произвеждат части, включително за медицинско оборудване и респиратори. Премиерът Борисов изтъкна активната работа на правителството в подкрепа на бизнеса и инвестициите в България. Каза, че с магистрали и добра инфраструктура се дава възможност на чужди фирми да инвестират не само в големите градове на страната, но и в по-малки като Търговище. Подчерта, че е оптимист за борбата с коронавируса. Но най-важното е пандемията. За първо време е някакво место. За радост в България се правят една съществена част от респираторните апарати, каза още премиерът. Те се ли като благодарим, защото медицината в Европа в момента благодарение и на вашата работа има толкова важни апарати. От ръководството на завода показаха производствения процес и специално демонстрираха работата на машина, създана в България, а след това внедрена и в производството на концерна извън страната. Кабелите също са един вид магистрали в този нов дигитален свят. Премиерът пък се похвали, че под цялата тръба на Балкански поток има магистрален оптичен кабел, а България е една от страните с най-добър интернет в света. И за образование първият учебен срок вероятно ще завърши онлайн. Това каза в денят започва заместник министъра на образованието Таня Михайлова. По думите й, ако случаите намалеят, първи ще се върнат децата в детските градини и началния етап. Министерството е с нагласа да се провеждат всички външни оценявания тази година, включително тези за 4-ти и 10-ти клас. Според Таня Михайлова, на този етап е рано да се каже кои теми ще бъдат изключени от изпитите след 7 и 12 клас. Дори да отпаднат тези теми, обаче те ще бъдат изучени в училище. Така беше и миналата година. Външното оценяване е изключително важно, смята Михайлова. Ние сме с нагласата, че изпити ще има и национално външно оценяване след 4 и 10 клас, и националното външно оценяване след 7 клас, и държавните зрелостни изпити след 12 клас. Още повече, че се очаква университетите да потвърдят своето виждане за това матурата да бъде вход към висшето образование. Така стана и миналата година. Колкото до връщането на децата в училище, това зависи от компетентните органи, каза Михайлова. Тя подчерта, че според изследвания, малките ученици не са преносители на заразата. Ако условията са благоприятни, първо ще се върнат децата от детските градини и учениците от начален етап, защото затварянето на децата в къщи не е добро за психичното им състояние. В първи клас се формират и базовите умения. Но има вероятност и първи учебен срок да приключи в такава среда. А ако трябва да разглеждаме всъщност връщането на учениците като приоритети, тук е много важно да се види спецификата на класа, спецификата на самото училище. Приоритет за връщане в клас трябва да имат и осмокласниците, които учат езици, както и учениците от професионалните гимназии. Нямало е смисъл децата да се връщат за 2 дни в училище, затова е удължена коледната ваканция за сметка на междусрочната, обясни още Михайлова. Олимпиадите са отложени, децата с СОП обаче продължават обучението си. 5% от учениците не са включени в електронното обучение, но на тях се носят обучителни материали. Отпуснати са и 15 милиона лева за устройства и дезинфектанти. Национален митинг-протест под надслов «Мутри вън» се проведе в София. Протестиращите, които се събраха на площада пред Министерския съвет, поискаха оставката на правителството. Те блокираха движението по булевар Дондуков и Цар Освободител, направиха жива верига около сградата на правителството, Старото народно събрание и се отправиха на шествие към Орлов мост. Демонстрациите преминаха без напрежение и провокации. Водещото от света, председателят на Еврокомисията Урсула фон дер Лайен, приветства раздвижването в положителна посока в преговорите за търговско споразумение с Великобритания.
Искаме правила за честна игра, не само в началото, но и в дългосрочен план, посочи тя. Напредъкът е в областта на конкуренцията, но остават съществени различия по риболова в британски води, заяви днес пред представители на 27-те главният европейски преговарящ Мишел Барние. Големият губещ от Брекзит е британският народ, заяви днес френският министър на икономиката Бруно Люмер. Според него разводът ще струва 0,1% от брутния вътрешен продукт на страната му през следващата година. Европарламентът трябва да се произнесе по всяка евентуална договореност или да гласува спешни мерки при нейното отсъствие, поясни председателят Давид Сасоли. Всъщност малко над 2 седмици остават до края на преходния период след Брекзит. Какво ще се промени на 1 януари? Ще можем ли да пътуваме, учим и работим в Великобритания без визи? Ще има ли роуминг на мобилните данни и обажданията? Отговорите на тези и други въпроси от Десислава Апостолова. Без значение дали ще бъде договорено търговско споразумение, Великобритания окончателно напуска Европейския съюз на 1 януари до година. Това моментално слага край на свободното движение на хората. Какво означава това на практика? Можем ли да пътуваме краткосрочно без виза? Гражданите на Европейския съюз ще могат да продължат да пътуват за Великобритания с европейските си лични карти до 1 октомври до година. След това влизането в страната ще става само с международен паспорт. Като граждани на Евросъюза ще можем без виза да ходим на екскурзия или на гости в Обединеното кралство, но за кратък период от време – до 3 месеца. В първите седмици на следващата година ни трябва попълнен и задължителния електронен формуляр, свързан с COVID-19. Какво се променя на летищата? От 1 януари Великобритания се превръща в трета държава за Европейския съюз. На летищата вече няма да можем да ползваме гишетата за европейски граждани. Остават и граничните проверки. Ако международните ни паспорти имат биометрични данни, ще можем да минаваме през електронните гейтове. Можем ли да работим, живеем, учим във Великобритания без виза? Ако след 1 януари гражданин на Европейския съюз реши да се премести, да живее, работи или учи във Великобритания, ще трябва да кандидатства за виза. Визите са различни според това с какво ще се занимавате и колко дълго ще останете. Програмите Еразъм ще важат ли и за Великобритания? Всички, които в момента участват в програми Еразъм във Великобритания, ще могат да ги довършат. Дали това сътрудничество ще продължи, зависи изцяло от преговорите за бъдещите отношения. Ще важи ли Европейската здравноосигурителна карта? От 1 януари Европейската здравноосигурителна карта няма да е валидна за Великобритания. Това означава, че при пътуване е препоръчително да имаме допълнителна застраховка. Ще можем ли да шофираме във Великобритания с българска шофьорска книжка? След 1 януари гражданите на Европейския съюз ще могат да шофират във Великобритания с книжките, издадени от държавите им. Ще плащаме ли роуминг след 1 януари? От 1 януари европейското законодателство и правилата за роуминга спират да важат за Великобритания. Това означава, че ако пътувате в страната, обажданията и мобилните данни ще бъдат според тарифите на мобилните оператори за страни извън Европейския съюз. Избирателната колегия в Съединените щати започна да гласува за президент. Първи бяха електорите в Върмонт. Те дадоха 3-те гласа на щата за тандема Джо Байден – Камала Харис. Демократите получиха и 6-те гласа на Невада. По закон днес се произнасят електорите във всички 50 щата и окръг Колумбия. Резултатите ще бъдат оповестени във Вашингтон на 6 януари на обща сесия на двете камари на Конгреса. Тази година този вод привлича повече внимание заради отказа на Доналд Тръмп да признае поражение и твърденията му за изборни измами. Безпрецедентно има опасения и за сигурността на членовете на колегията. Електорите в Мичиган, например, са получили заплахи. След края на вота, обращение към нацията ще направи Джо Байден, който има повече от необходимите 270 гласа, за да влезе в овалния кабинет. И за киберсигурност Русия обяви, че няма нищо общо с хакерските атаки срещу Министерствата на финансите и на търговията на Съединените щати. Говорителят на Кремъл Дмитрий Песков припомни, че президентът Путин е предлагал на Вашингтон сътрудничество в областта на киберсигурността, но не е получил отговор.
Вчера се появи информация, че хакери, за които се предполага, че работят за Москва, са следили вътрешната кореспонденция на финансовото ведомство и на една от агенциите към Министерството на търговията. Проблемът е бил толкова сериозен, че в събота се е наложило свикването на Съвета по национална сигурност към Белия дом, пише Reuters. Хиляди потребители на Google по цял свят преживяха половин часов срив на всички услуги, включително YouTube, Gmail и Google Drive. Компанията заяви, че е наясно с проблема и работи за отстраняването му. Самата търсачка остана незасегната, за разлика от редица приложения. Краткото прекъсване оказа ефекти върху свързани с Google умни устройства в домове и офиси. Някои потребители се оплакаха, че не могат да загасят осветлението. Кризата напомни за нарасналата зависимост на милиони хора от облачни услуги. Пандемията пък подчерта значението на облачните платформи за работата от вкъщи. Причината за срива за сега е неясна, но бизнесът ще иска отговори. Президентът Румен Радев и американският посланик Херо Мустафа обсъдиха българското домакинство на инициативата за регионална, транспортна, енергийна и дигитална свързаност Три морета. Двамата са коментирали също енергийната диверсификация в България, както и въпроси, свързани с сигурността и стабилността в Югоизточна Европа. Държавният глава отправи видеообращение към генералния секретар Антонио Гутериш по повод 65-годишнината от присъединяването на България към ООН. В него държавният глава определя присъединяването на страната ни към ООН като закономерно, но не лесно решение. Dear Secretary General, the world today is quite a different place than the one in 1955. While it's not any less challenging, as you point out in your video message, we are facing multiple complex challenges. Conflicts, climate change, increasing inequalities, and most recently, a devastating global pandemic. More than ever, the world needs collective wisdom and visionary leadership. Сега по темата за отношенията между Скопие и София, музикантите от Скопие, Даци и Александра, които се прочуха с хита си Корона Чао, се обърнаха с обръщение към българския премиер Бойко Борисов с версия на българска песен. Червено вино с нощ ти пи и капка не остана и морна чела си стри. Двамата изпяха целувката на Ана на български и с субтитри на официалния език на Република Северна Македония. В своя профил във Фейсбук Дац директно се обърна към българския министър-председател Бойко Борисов в типичния за него стил. Господин Борисов, пише ви на моя език, защото знам, че се разбираме добре и за двата езика нямаме нужда от преводач. По-нататък Дац призовава двете страни да оправят взаимоотношенията си. Бойко Борисов отговори с пост, че трябва да бъдем честни едни към други и че решението е диалог и разбиране. Това не означава обаче, че трябва да се отмятаме от обещанията си, допълва премиерът. Припомням, че България настоява да се използва формулировката официален език на Република Северна Македония, което означава, че езиковата норма, обявена за конституционен език в Скопие, е свързана с еволюцията на български език и не може да се разглежда като признание от българска страна за съществуването на така наречения македонски език, отделен от българския. И пак по темата с коронавируса, днес започна масовото вакциниране срещу COVID-19 в Съединените щати. Този момент се чакаше с надежда в страната, която е най-тежко засегнатата от пандемията в света. Като начало ще се вакцинират здравните работници, възрастните хора. Днес започна вакцинирането и в Канада. Медицинска сестра от град Нью-Йорк стана първият човек в Съединените щати, инжектиран с РНК-вакцината на Pfizer и BioNTech. Сандра Линдзи сподели усещането, че тя не е по-различна от други ваксини. Надявам се, че това е началото на края на един мъчителен период от историята ни. Искам да вдъхна увереност в хората, че ваксината е безопасна. Всички трябва да дадем своя принос, за да се сложи край на пандемията. Губернаторът на щата сравни ситуацията с война и нарече здравните работници герои на бойното поле. Вярвам, че това е оръжието, което ще сложи край на войната, но трябва да действаме. Ваксината не работи, ако стои в флакончето, нали? Не всички споделят този ентусиазъм. Висшите служители в Белия дом трябваше да бъдат вакцинирани приоритетно, но Доналд Тръмп, който преди време изкара COVID-19, намекна, че това ще стане по-късно.
Изпитанията не свършват за Великобритания, където вакцинирането започна преди седмица. През последните дни открихме нова мутация на коронавируса, която може би е причина за по-бързото разнасяне на заразата в Югоизточна Англия. Малко вероятно е ваксината да не действа при тази мутация, каза още министърът. От сряда в Лондон и части от страната се въвежда трето, най-строгото ниво на ограничения. У нас регионалната библиотека в Кюстендил вече разполага с нова машина за дезинфекция на книги. Целта е да се осигури допълнителна безопасност за служители и читатели на библиотеката. Машината за дезинфекция е разположена на входа на заемната за книги в библиотеката, където за сега читатели не се допускат. Всички взети или върнати от тях книги ще преминават през съвременния уред. Машината, за съжаление, е само една. Не можем да си позволим повече машини във всичките ни отдели. Манипулирането с нея е много лесно. Вътре има три UV лампи, с които се извършва обезпаразитяването, а също така има и допълнително приспособление за обезпрашаване. До сега върнатите от читателите книги се обработваха ръчно с дезинфекция в кашони, в които престояваха 72 часа. Сега обаче новата техника ускорява значително времето за дезинфекцията. Освен това и защитата е изключително ефективна срещу патогенни бактерии. За половин минута тя може да обработи 6 книги. Смятам, че това е съвсем бързо, тъй като следим да няма натрупване на гишето за обслужване. Читатели казаха, че новите мерки за дезинфекция в библиотеката им дават сигурност и не се страхуват от заразяване. Доказва го и факта, че през последните месеци читателите са се увеличили почти двойно. Нужни са книгите, на мен специално много добре ми действат. Тоест, това е една от най... добрите неща за запълване на времето, особено когато си вкъщи. В момента библиотеката е със специален режим на работа. Все още достъпът до читалните е ограничен. Библиотекарите обслужват читателите на гише при предварително направена заявка за книги. На разположение е електронният каталог, от който читателите също могат да избират предпочитаното заглавие. В следващите минути ще ви срещнем с още едно от децата на българската Коледа. Лилия Петрова от Варна е на 8 години. През 2018-та лекарите установяват, че тя страда от нанизъм, заболяване, което пречи на растежа. След като започва терапия с скъпия растежен хормон, тя вече е пораснала с цели 18 см. Майката на Лилия, Галина, работи в детска градина. Много деца израстват пред очите й и макар педиатрите да я съветват да не сравнява малката си дъщеря с останалите, тя търси лекарска помощ. Оказва се, че опасенията й са били оправдани. Лилия има дефицит на растежния хормон. Като всеки родител, първо че е шок, после си разтревожен от новото, което предстои. 2 години сме на лечение, като резултат е много осезаем. Август месец 2018 започна лечението, тя беше 102 см и 13-14 кг. В момента е 120 см и е 20 кг. Лечението струва повече от 750 лева на месец, сума непосилна за семейството в дългосрочен план. Българската Коледа поема изцяло финансирането на този хормон, подготвя се нужната документация, всички средства отиват в аптеката, която ни доставя хормона. Ние отиваме и взимаме лекарството, без да имаме досег с пари. Лилия храбро приема ежедневните инжекции, защото знае, че ще й помогнат да порасне и да прави това, което най-много обича. Да танцувам. Правя хоро, ръченица. Къде ходиш да танцуваш? В училището. А сега липсва ли ти? Малко. А майка й си пожелава. Здраве, да понасяме всички трудности, да знаем и да вярваме, че всичко минава и доброто предстои. Помогнете на хиляди тежкоболни деца да видят света отблизо. Дарете 1 лев с SMS на кратък номер 1117 или с обаждане на номер 0900 1117. Българската Коледа. Авторът на шпионски романи Джон Лю Каре почина на 89 годишна възраст. Писателят си отишъл от пневмония. Неговият литературен агент уточнява, че краткото му боледуване не е свързано с COVID-19.
Истинското му име е Дейвид Корнуел, но светът го познава като Джон Люкаре. След Втората световна война за кратко работи за британските тайни служби, докато учи немски език в Швейцария. Задачата му е да праща агенти на Ми-5 зад желязната завеса. Скромно казва, че е обикновен писател, който за кратко е шпионин. През 60-те години започва да публикува шпионските си романи, които му носят световна популярност. Пробивът се случва с третото му произведение «Шпионинът, който дойде от студа». Греъм Грин го определя като най-добрата шпионска история. Следват други шедьоври, като «Дама, попа, со шпионин», някои от които са екранизирани. Един от най-забележителните му персонажи е агент Джордж Смайли. При премиерата на телевизионния сериал «Нощният менеджер» признава: не всички адаптации на мои романи са успешни, но този път се получи много добре. Написах книгата преди 23 години и не очаквах такъв интерес, но темите са актуални. Признание за Джон Люкаре е включването на термини от негови произведения като къртица в Оксфордския речник. Британските служби са гневни, че писателят представя Ми-6 като некомпетентна, безпардонна и корумпирана, но продължават да четат книгите му. А сред почитателите на Джон Люкаре са Маргарет Тачър и Роналд Рейгън. Време за времето и спорта. Днес с Владимир Ковачев и Илия Илиев. Влади, да бягаме ли в планината, докато в града е мъгливо? Здравейте! Да, след облачното и дъждовно време през изминалите дни, до края на седмицата действително ще има повече слънце, най-много в планините, така че препоръчваме. Там ще бъде по-топло от обичайното за средата на декември. В равнините обаче, в низините и около водните басейни отново ще има мъгли. На места ще бъдат по-трайни. Какви температури ни очакват близките дни след малко в прогнозата? Благодарим ти. Няма изненада в спорта. Темата остава Кубрат Полев. Поне и днес, може би и утре. Това ще е темата. Продължаваме да търсим всички гледни точки около това поражение от Антони Джошуа. Оказва се, че COVID-19 е оказал доста сериозен негативен ефект върху подготовката на Кубрат Полев в решаващите 3 седмици преди двубоя. Това разкри неговия дългогодишен треньор Михаил Таков, но подробностите ще оставим за след малко. Времето и спортните новини след малко. Обичаме да завършваме с поглед към небето. Метеоритният поток Джеминиди и тази година поднесе пореден спектакъл. Пикът традиционно е около 14 декември. Явлението се наблюдава с просто око най-добре от югозападната част на Китай. Феноменът се дължи на преминаването на Земята през отломките на астероид, които изгарят в атмосферата на височина около 100 км. А в История БГ след малко очаквайте дискусия за стопанската ни история след освобождението. Още новини има в сайта ни и в мобилното ни приложение. Хубава вечер от нас!